Здравейте на всички, аз съм Мицо. Днеска представя едно яко видео. Днеска спориме един баклукан. Добре, чакайте си пия енерджито. Добре, да отвориме този бустер на баклукан. Моля, че се натваряте карта, то започвам карта. Смея. Ай-ай! Имаме си атака. А, бе, сериозно. Минус 2. Може си на какви яка бакуган. А, бе! ОМГ, мой човек! Това е Трокс! Атаката му е... 500. Имам си Трокс! Ечен! Абе, много яко! Да знаете, толкова си диозавра. Да го поправиме. Чакай. Чакай, да видя как беше. Така. Така. Да. Ай бе, опазинете на камерата. Добре. Да видим, раз. Ето готово. Ай да го намериме. И имаме си Трокс. Аз съм много доволен. Ама ми тъпо тази карта. Добре. Това ми беше видеото как кофорих един баклукан. Абонирай се моя TikTok канал. Аз съм Мицо, чао, до нови срещи.